Tatiana Cauța. Tatiana, că de care am adus? Vreau să am o, așa că... Dar mă praște neca de desnu. Da, costă în desnu ce zi. Că ne-a spus mine, nu? Și vreau să ai tu că ne-a cădea? Da, ai tu că. Pe deasă. Tatiana Cauța. Să ne și rachetul, bă. Da, rachetul. Că e mai TV-ul. Tare, bă. Unii mă uit că nu vrem bea cu pațel. Au. Probabil ce nu ucești. Salvarte. E bine. Daigo, Maico. Tu toți știi toți. Rachetul. Tu toți scuvești cu capcanul. Toșie. Tu o să mori să-ți scut avant. Toșie. Ești bea că mi-e strevată, bă. Părăgătă în achisarea, la poaște. Mărchie, toi. След 300 метра, забийте плавно в ляво, по улица Тодор Товаров. И майка, лъгу село ми се струва. Ana, къде сме? Стамбето. Хайде къде си? Стамбе. Стамбе за тебе. Каучо носи дърва и четирица са лепва. Мамо. Къде му тебе отиде? Той ще гледа царството някога, ще чепа му вей. Ще гледа масата, да видиш токи бабчета как ще умрят днес. Ти за Велинград, да ли бе, мадам? Колко човек ще се събава? Чекам, прести на човека е покана, бахта идиот. Казаха, че повече от 30 не може да намеря. Ти там и трима се е много, на тези три маси. И тя какво на... Седим, че влезва там, а? Давай, там съм намърда, взима с кърдон. Обяснам за 5000. Знаеш как ме изгледа, мама, бе? Та, ако не може да помня от тази зала, ще е бах чао, мата. Няма да забравя, като събирах на пари, на парите не му дали. Помниш ли? Само на нас не дали. Велинград ходил ли си? Ну, кога си? Кажа. Красиво же, май, знаеш ли. Няколко хотели. Ах, как няма да запомни с тия физиономи? Качени. Баля, баля и половина е горе. Тая година май няма да гледаме. Ето, тук турците се карат. Ако продължава 30 метра в час. Само ще ги слушаме. Ах, ще нам пуснат си му заедно. Конове трупи, е това е. Катери, помаци. Те се чуят, гледат един ден, сменят на другите. Те зад Баирия, Велинград. Велинграда, голяма. Какво ума, не знам дали се строят дедо, ще като се режат когато. На скияри всичко от тия батя за кърлежи. И това си е... Дърводобив. Само ще дам колко дърчи. Бишмен. Бишмен Карагерен. Големичко си е. Можете да увеличите скоростта. Ограничение 90 км в час. Добре, рисков шофьор. Те ми дигаш адреналина. Даже не разбрах. Няма же море го изпреваш, да? Става много опасно вече. Беше една маля. Тоест, аз не разчитах на това да намаля. Той знае това с този курник и къде тръгна да изпреварва. Тръгна, той се кара да и другия го изпревари и той.
Мечо иска да ми изчупи главата с кола. Даже не разбрах какво стана с бях кола. Колко? Сега ми е да не като спирам. Иди го плаши. Дигни им на тя ора. Кога му дигам сега? Карам аз. Ще спирачен път, лохи майци, вие ще спирам. Сто? И държат ли тя спирачка? Е, часто съм не съм с така голяма села, сега да беше. Само да намаля да се върне в цари ще пора сега. Нищо. Който ви сега, който не кара, той ни бърка. Аз да ти кажа, да. Ташак като теб, същия като Рашо, май скоро ще му изтрия фейс аз. Така, той скоро ще го направи. Скоро ще го имет, където снимам ви на живо. Той ми пише ташак като теб. Опаче. Не, знаеш какво да направиш? Да не ти вижда публикациите без да го изтриваш. Това му го изтрих. А кой бе? Да, няма нас. Може бе само... Даваш му пауза там за първо за 3 месеца и нищо не ти вижда. Му дам пауза аз май за цял живота. А кой бе? На каучо кой? Що? Защото ще го ще коментира сам. Аз отсигам си го чак, той е го велен град. Той да. Пише ташак като теб. Той ще е катрашо. А за какво ташак като теб? Теб, да. Какъв е смисъл на това? Защото той знае Арсенал, бара, стъклата. Това е разбираш. А, аз никога няма да тръгна хай толкова с път да пътувам, ти хай вътре си. Пари, къде скаш? Майко да ни видят. Велинграда ще дойда. Можете да отличите скоростта. Е, майко ми бъде, че тая взимате. Зора мина, сега идва хуя. Велинград, улево, Пазарчик, надежда. Чивишка, Пазарчика, майко, да. Е, дубки големи. Катунци. Бире, катунци. Е, има си хаз да не спра. Бива разлог, батя, майко, да не чуя. Белин град, разлог. Знаете, пътя за разлог трябва, но че... Сеща се, че тук от Белин град, отидем в София да гледам ЦСКА с тия. Драсна ми ли тук по пътя? Пиените руснаци бъркали ги? Меченце! Виж какво пише Duncan Schoen Levi's. Това това да, айде, аз шупнах, не знам за вас. Стоп, шпирачка, остър завой, лишата шиба мяко, шибай се. О, посока Сърница, това иска да чуя. Сърница, ще слезем на центъра на града. Сърница, ще слезем на центъра. Ще не бъде къде беше той. И после трябва да дръпнем по зона Балкан на тъй. Много трафик ще бъде, ако става. Много срещата да не тъпсува, ако ще излезе. Дали го е реакцията на този? На кой бе? Дед му влезе с тези отсреща. Той беше жена бе. Жена беше. Жена беше? Жена беше. От срещането до нас, ние който изпреварвах, срещно. Малко ще го днес, ще го днес. Ти го днес, нали виждам, че идва как ще, как ще продължи изпреварването. Да кажеш веднага, какво се чудиш. Сега ако съм сам, сигурно може би чай да е такова, да настъпя, защото ма сега тежка кола, да не може да дръпне тъй. Мирката е любимия курорт. Велинград. Не, че е дойс тогава? Не. Дики ти? Не. Ти ли не си? Баха в газет, тримата почти не се едва ли? Или ще се дойде? А за Велинград е това. Това ще не минало там, няма да бъде. Защото иначе другия вариант да завърне нататък. Начало, я бъде. Нещо и живота, как се изнеси мута, не мислиш кога да си това колата. То не че не мислиш, ами да скочи другата кола, какво да направиш? Слава Богу, нещо е точно. Пацанен?